Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Днес имам много специални гости. Специални, защото са на края на своето средно образование. Възпитаници са на Националното училище по изкуствата Добри Христов, Варна. Пипна ги на техният голям годишен концерт. Едната е сопран, другата е изпълнителка на цигулка. Как ще съчетая въпросите с тях двете, ще видите в следващите минути. Но нека първо ви представя изпълнението на Ивана Желева, севдан от Георги Златев Черкин. Thank you.
След това изпълнение, с усмивка и от сърце казвам здравейте и добре дошли. Здравейте. Видяхме Ивана как свири, ще чуем Кателина Георгиева как пее, но на финала. Какво е да бъдеш възпитаник на Националното училище по изкуствата Добри Христов? Гордеете ли се, че така завършвате средното си образование? Да, определено. Да си в това училище е все едно да си част от едно голямо семейство. Всички те помагат, всички те подкрепят, дори и учениците. Нали, в някои училища не, я няма тази връзка. Тук учениците дори ти помагат и са ти до някаква степен част от семейството. Както е групата, примерно с моята група с класическо пеене. Моите колеги много ми помагат и ме подкрепят. При тебе как е, Ивана? Ами при мен е също по този начин, понеже съм от една година тук и за толкова малко време се сближих с толкова много хора, които страшно много ми помагат в абсолютно всичко. И бих казала, че наистина съм много горда с това нещо. Красиво говорите за това семейство, за да ви взимам помощ, обаче знам в същото време колко е жестока конкуренцията. И в класа по класическо пеене, и в класа по цигулка. И всеки иска да направи най-доброто. Всеки иска да спечели по-голям и престижен конкурс и да тръгне по една звездна кариера. Не се ли притеснявате от конкуренция или точно тази конкуренция ви стимулира? Чак да се притеснявам тази конкуренция, не, защото, както казах, ние се подкрепяме взаимно. Да, случвало се с мои съученици точно да бъдем в един конкурс и да сме конкуренти, но никога не е имало злоба или толкова голям хъс да се победи другата, защото все пак това е още в началото, нещо съвсем малко е, да, не е като да кажем в бъдеще някакви големи конкурси с големи награди. За сега конкуренцията, която е в момента, не ме притеснява, но да, наистина е стимулираща понякога да покажеш малко повече на своя учител. При теб, Иване, как усещаш конкуренцията? При нас е по-различно, защото без значение колко сте близки, при цигуларите е винаги вечна конкуренция. Особено по конкурси. И не знам, просто няма такъв вариант, като да имаш приятели на конкурс. Там всички са един срещу друг, но след като, нали, приключи. Да, но представи си, че това, което изпълни преди малко Севданен от Георги Златов Черкин, изпълнява друг цигулар. Без значение момче или момиче. И вътрешният глас ти каза: Господи, това изпълнение е по-добро от мене. Трябва да направя нещо, че да бъда по-добра още. Минават ли ти такива мисли? Ами да, доста често ми минават такива мисли през главата, но гледам да попия от изпълнението, възможно най-много, за да мога да подобря себе си по този начин. А при тебе, Кателина? Знам колко е важна музикалната фраза, доброто произнасене, но в същото време трябва да имаш и артистичното умение, да предадеш духа на героинята и да се получи другата магия. Е, да, задължително е да можеш да се въплатиш в героя си, но дори да чуеш някой по-добър, това за мен лично също е мотивация, нали, той се справя по-добре. Значи аз мога да покажа още и да задмина този човек и дори да го изпълня по-хубаво евентуално. Мотивация при мен е главно това нещо с конкуренция и с други хора. А пък и вече, нали, си има и малко разлики, защото всеки представя един герой по различен начин, както го усеща. Нали, не може да са еднакви или подобни. А случайно ли попаднахте в тези музикални среди, ти като певица, ти като изпълнителка на цигулка? Как започна при тебе? Ами аз от началото, още от както бях малка, някъде към... Колко малка? 10, от 7 до 10 годишна мисля, че бях, тъй като беше много отдавна. Още... как са толкова отдавна? Е, все пак детските години не ги помня така чак толкова много. От малка още исках да пея, нали? Искам да пея, постоянно направо само това да говорих. И в един момент майка ми ме записа на кръжок в общинския детски комплекс в Бочек, тъй като аз съм оттам. И там си ходих веднъж седмично и се занимавах тогава всъщност с поп и джаз пеене.
Но беше нещо съвсем странично, колкото да имам какво да правя. Обаче, като дойде първото ми зане на сцена, беше просто... Страх? Не толкова страх, по-скоро беше вълнение. Може би, защото не съм го осъзнала толкова много, че да има страх, но със сигурност изключително много се забавлявах, като бях на сцената. И доста добро изпълнение беше. Почувствах се много на място на сцената, още като малка и то. И от тогава продължавах да ходя. Излизах се на малки такива конкурси в града, концерти. И нали, бях като известна личност, бълче, едва ли не. И в един момент, като настъпи периода на мутация и нали, вече гласа ми не беше толкова детски, ми казаха, че има глас за опера. И нали ме го... Ти не се ли оплаши? Всъщност не, беше ми интересно, защото нали опера нещо толкова голямо и красиво. И се поинтересувах доста тогава. Още не беше гледала истинска опера? Не. И само тогава... знаеш, че има опери. Да, и имах някаква представа, че по това, което се носеше като идея, че много викат, че... театралничат и не бях, нямах някакво определено мнение за това нещо, докато не потърсих. И всъщност първата опера, която гледах на диск вкъщи, беше Севилския Браснар. И оттам просто се влюбих. Беше толкова красиво и като видиш как героите се въплащават и дори на... нали, не е като филм на някакви големи сцени или навън, но пак и на малката сцена, колкото и малка да е или голяма, съответно, зависи. Пак има един дух, който много сладко ми се стори. И тогава всъщност се свързах с господин Кацаров, който ми помогна, каза, нали, че имам доста хубав глас и мога да имам бъдеще в тази сфера, ако искам. И той ми помогна да започна. Също се срещнах и с великата Александра Намилчева, която също ми каза, че имам данни, но съм малка, затова трябва да се боря повече. И оттам нататък вече се срещнах с настоящата ми учителка госпожа Костадинка Николова, която ми помогна страшно много за изпитите и откакто влязах в училището, тя продължава да се занимава с мен и ми помага изключително много. Виж колко е странно, вместо да минеш през изкушението на поп-музиката, на народната музика, след това да се появи джаза, след джаза да дойде другия пилотаж, оперното пеене, ти направо стигаш до оперното пеене. И не съжаляваш за този. Не, абсолютно не. Много по-приятно ми е. По-близко до себе си го усещам от поп и джаза. Иван, обикновено, когато се говори за изпълнители на цигулка, винаги се появяват мъжки имена. Те са виртуозите. Почти аз не съм запомнил цигуларка, като да сравнявам с световните имена. А ти посягаш към цигулката. На каква възраст беше? И откъде тази любов точно към цигулката? Ами, просто нашите имаха една много стара цигулка, още от прабаба ми. И бях на 5. И просто си седях на леглото и казах на мама, искам да свиря на цигулка. И тя ми попита, нали, сигурна ли си, че искаш? Отговорът беше, не съм. И аз си казах, нали, да, искам, нали, много. И започнах да ходя на уроци. Бях в подготвителен клас в Немир Любомир Пипков в София. Приехаме, нали, за първи клас и учих до 11-ти клас там и след това се преместих тук. И на каква цигулка мечтаеш да свириш? Има много хубави цигулки. Знам, но са за много скъпи. Това е много труден въпрос. Да, много труден въпрос. Това. Ако имаш възможност да избираш? Ами бих избрала, не знам, може би някоя много стара немска цигулка, която да има много хубав звук. В едно от предишните си интервюта Минчо Минчо Виртуоза беше казал: ако не се страшна с цигулката и не усетиш като твое продължение, няма да се получи магията. Ти как усещаш цигулката? Ами, все едно това си е. Държиш се здраво. Всеки ден не свириш? Ами, почти всеки ден. Почти всеки ден. Любими композитор?
Ами, любимия ми композитор е Менделсон. Много ми харесват неговите произведения. Имам и други, нали, любими композитори. И така. А към Паганини посягаш ли? Ами, малко ме е страх. Страхта? Да. Защото си начало в началото на кариерата си. Да, но ми е също много интересен като технически похват, като структура на самото произведение. Страшно интересно ми е. Искам да го започна, но още малко ме е страх. Къде са родени детските ви спомени? С кои градове свързвате? Аз съм от Балчик, малък град близо до Варна. И там живях до 8-ми клас, реално в 9-ти се преместих тук. А при теб, Ивана? Ами, аз съм родом от София и така и съм отраснала там. Така, но Варна е много специална в момента и за двете. Да, да. Да, как виждате себе си след като завършите 12-ти клас? На къде? Ами, аз мисля да продължа в академията в София, музикалната академия. И оттам нататък се надявам за най-доброто, но имам си една такава детска мечта, че може би някой ден ще бъда солистка някъде на някоя голяма сцена. Дано ти се случи, защото колкото повече мечтаеш, толкова повече хоризонта се разтваря, а оперните сцени са ни са на изкушение. И то най-голямите. Толкова класически образци има и като сцени, като изпълнители. Кой ти е любимата певица сопран? Сопран, Чичилия Бартоли ми е много интересна, защото има невероятна техника, просто легатото и пеене е перфектно, като не знам, няма такова пеене просто. На тази възраст имаш любима опера? Ами, мисля, че е първата Сивилския браснар, защото наистина с това започнах като идея и това е първото нещо, което гледах. Ще се случи. А ти как виждаш себе си? Завършваш? Ами, завършвам и съм се насочила към чужбина, за да мога да поема още опит и от хората отвън. И след това, след много години, да се върна тук и да дам този опит на по-малки от мен. Тоест педагогическата дейност изкушава. Да. А не концертираш цигулар, който да гони конкурси, да става първа цигулка в еди кой си оркестър. Така ли? Ами, преди ходих по много конкурси, но не знам, просто в един момент спрях да имам това желание, но сега ще ходя в Ниш на още един конкурс и дай Боже там. Желая ви успехи. Не се отказвайте пред нищо. Приемете конкуренцията като неизбежно и надрасвайте себе си всеки път. Много важно какво ще избереш, къде ще го направиш и трябва да го правиш винаги на 100%. Да ти вярва публиката и да те настигат благодарствените аплодисменти. А те винаги дават криле за полет. Сега ще си позволя на финала. Аз съм сигурен, че и телевизионните зрители на Минути за култура застават зад моите пожелания към вас двете. Ще си позволя да пусна отказ ария на Русалка от Дворджак в изпълнение на това младо певческо очарование Кателина Георгиева, с което приключва днешните Минути за култура и ви благодаря, че бяхме заедно. Убеден съм, че Иван и Кателина ще имат успехи и ще си спомнят, че са гостували в края на своето образование във Варна, телевизия Черно море. Нали? А вижте сега изпълнението на Кателина. Thank you.
Oh.